Здравейте, приятели! Както виждате, на много прекрасно място сме из природата. Тук открих с дърве Голда едно място. Покажи малко така наляво надясно да видят добре. Сега, най-важното е винаги да може да преценяваме къде е пипано от човешка ръка. Мястото, което забелязах е там, наистина. Много добре се вижда как е затворено, как са поставени камените там, заради това с дърве Голд в момента ще проверим за кухина. Нека да се включим устройството. Така, първият мод, който винаги тръгва е злато. Превключваме го на кухина. Така, в момента сме на прост. Ето. Изчакваме да си разпространи честотите. Ето, готови сме за работа. Аз ще застана точно тук така. Както казваме, винаги над колана, не бързаме. Ето. Стигам. Както виждате, имаме ясна дадена посока. Нека да застана и тук. Ето. Не бързаме. Стигам. Веднага имам дадена посока за мястото, където ви обясних. Идеален е за откриване на кухини. Всичко, което е направено от човешка ръка. Както винаги ви казах, работим на 4 мода. Кухини, злато, сребро и бронз. Дърве Голд го използваме с една ръка. Имаме изключителна изработка. Както виждаме, тук пише дърве Голд. Задната част ни е капсулована. Имаме 20 вида смес, елиминиране минерала и също така естествените кухини. Много ви благодаря. До следващия клип. Чао!